И здравейте хора, днеска ще ви покажа как да си свалите Brawl Stars на телефона си за Android. Така, първата стъпка е да свалите VPN, например е този TunnelBear, той е доста добър. Така, влезте в него и си правите акаунт. Обаче преди да си правите тук акаунт, трябва да си правите нов акаунт в Google. Което ще стане е така съвсем лесно през Gmail-а и после си правите нов акаунт. Сега, идете тук. Това го значите така. Правите така и добавяте нов акаунт. През Google. Отидете в Google. Тук имам парола. Така, завърнахме се. Така. Изчакваме и сега отидете тук и създаваме нов профил. Напишете си име, например, аз ще окръстя Калифорнийски негри, защото нали да не се повтаря името. Така, ден си избирате, например, 24-ти, избирате си месец на юни, да кажем, година 1995, да кажем. Мъж се правите или жена, зависи какво сте. Правите си имейл, който, например, Сашо направя. Примерно ще да го кръстим. Не, ама не е голяма буква. Као. Негър. Е, така да кажем. И отида тук и си правите парола. Аз сега си направя и ще се върна. Ето направих си парола. Сега тук това го пропускате. Все пак това е акаунт за все малко време, което не ви трябва чак толкова, колкото си правите така приемате условията, създавате профила и потвърждавате. Така, след това да парола, така, като ви писа, че профила ще бъде в етия, които бяха изброени под него. Обаче сега идва най-важната част, която ще е това. Вверх, че има нов профил. Само да го видим. Ето го. Ето новия профил. Са, влизате в него. След това отидете в тунел Бир. Бер. Не знам, що казвам Бир. Бер си. Да. Пишете имейл, който бях направили. И паролата пишете. И след това се върнем, когато направите най-важните стъпки. Сега, ето, сега ще ни прати имейла, който ни трябва да потвърдим, че сме го получили и че всичко е под контрол и такива неща. И сега отиваме в имейла, нещо свеската бъгла. Това прави така. Готово. Отиваме в имейла, всеки ме би трябвало да го получиме, обаче аз няма да се държа да го чакам да ми излезе съобщение. Така че направо отиваме в имейла, който ето. А не, това е екипът на Google. Би трябвало да се изплати, обаче не знам що. А, ето го. Ето го. Влизате в него. И искате фейвате my account. Това е най-важното. Сега се го фейвате. То, сега вече не е нужда да влизате тук в сайта. Махате ги тия всичките. Така, отидете тук. Цъкате continue. Ето. И вече. Ето така си включите VPN-а. Ето, вижте ни са къде сме. Може да отиме където си искаме, обаче сега трябва да отиваме на най-важното място, което това най-вече ще стане. Тук си го приемате, нищо особено е. Отивате тук в Канада. Ето я. Цъкате тук. Цъкате Yes. И мечката са ще отиде в Канада. Малко бавно върви, не знам що това е силно, защото се натоваря малко. Защото съм го заглял телефона. Добре, така. Сега. Какво става? Най-важното е, че не трябва да спирате TunnelBear-а. Т.е. не трябва да спирате VPN-а, докато не свалите играта. Това е най-важното. Запишете Brawl Stars Play Store.
Сидите тук в това и ми трябва да ви излезе Brawl Stars. Ето го, Brawl Stars. Цъкате го. И когато го цъкнете, ви се сваля. И ако нещо не се получи, пишете долу в коментарите, ще го правиме. Ето сега се включва и сега ще изкъде, че работи. Аз вчера заснех клип, само малко да намаля звука. Така, без звук ще включим и вече е тук на фига и такива. Надявам се туториал да ви е харесал. Абонирайте се за канала, ако искате още такива туториалчета. Ще пращам на някакви такива туториалчета. И ще върнем в следващия клип, в който пак си ще играем на Brawl Stars. Ще играем на Brawl Stars. Сигурно ще го заснема с веднага след тоя. Така. Това беше всичко от мен. Дано да ви е харесал и...